Тази вечер в зала Сферата на хотел Милениум предстои да се потопим в диамантен блясък, благодарение на най-новия продукт на испанската марка Natura Bisé. Гледайте репортажа на Code Fashion TV. С мен Златина Иванова. Здравейте, аз съм Грети Гарсия, вие гледате Code Fashion TV. До мен е Грети Гарсия, официален и ексклузивен представител на Natura Bisé за България. Здравейте, радваме се, че присъстваме на вашето събитие. Ще ни разкажете ли повече за продукта, който ни събра тук тази вечер и който ще ни демонстрирате? Здравейте, радвам се, че сте с нас тази вечер. За нас е изключително удоволствие и щастие да представим на българския пазар, както беше представен в Ню Йорк, най-новото попълнение от семейството на Natura Bisé, диамантеният продукт Diamond Extreme Serum. Този изключителен продукт е плод на дългогодишни проучвания и на две Нобелови награди, като той е невероятно оръжие срещу стареенето. Той има невероятен подмладяващ ефект, стягащ, контуриращ и е невероятен бум в цялата козметологична история. Диамантите са най-добрият приятел на жените. Разбираме, че те поддържат и подхранват и кожата. Ще разкажете ли повече за тяхното действие? Да, според едно проучване на Института за космически проучвания в Москва е доказано, че диаманта разбит на микрочастици и вкаран венозно лекува повече от 100 вида рак. Natura Bisé избира диаманта за свой партньор в лечението на стареенето, на глобалното лечение срещу стареенето. Това се случва още в далечната 1978, когато е създадена Natura Bisé Барселона. Диамантен прах от чисти диаманти е вложен в един от продуктите Diamond Magnetic. Днес семейството на диамантите е повече от 30 продукта. С това се гордеем и ние, представителите на Natura Bisé в България. Естетик привилеч. Благодаря на моят чудесен екип от Естетик привилеч в лицето на Галя Къшева, Петю Къшев, Павела Къшева, която вече е сред нас, и аз, Грети Гарсия, благодарение на които тези невероятни продукти са в България, в ръцете на най-добрите специалисти, нашите козметолози, нашите спа-центрове. Благодарение и на вас, Code Fashion, и на всички хора, които обичат красотата, модата и здравето. Ето, че борбата с старенето може да стане по един елегантен, красив и бляскав начин. Благодаря ви още веднъж за това интервю и можете ли да разкажете какво ще видим тази вечер? Избрали сте една изключителна зала тук в хотел Милениум. Ами, ние сме тук в сферата на Милениум, хотел Милениум, под звездите, защото ще бъдем в звездна компания. Днес ще имаме директно включване от Барселона в лицето на собственичката, госпожа Патрисия Фисас. Наш домакин е господин Ники Кънчев. Наши отразяваща медия е High Life, както и Code Fashion. И разбира се, наш гост от Испания е госпожица Беатрис Риера, която е Ария менеджер. А също така ще имаме демонстрация на Diamond Eastern Glow, за да се уверите в качеството на Natura Bisé Барселона. И в днешния акомпанимент на виолончело и в един невероятен кетеринг и испанско вино ще се насладим диамантен блясък окъпани. Нетърпеливи сме да видим тази бляскава вечер. Ви останете с нас. Next to me is Beatrice Riera, area manager of EMEA. Hello and welcome here in Bulgaria, in Hotel Millennium. Could you tell me more about yourself? Could you introduce yourself to our viewers? Yeah. Hello. My name is Beatrice Riera and I'm the area manager of EMEA in Natura Bisé. So basically I'm trying to talk and distribute our products
three many countries in Europe, in Middle East, and then in Africa also. This is so interesting. Could you tell me how you start working with Nitrobiste? I started to work 6 months ago. I'm quite well. I love a lot beauty and fashion and everything related to creams and skincare. So it's a new job that I'm getting with full of energy, with full of excitement. I'm super happy. I'm proud of the brand I'm working for. So the product we are introducing tonight is with diamonds. So your source is from Africa. Have you been there? Not yet. We are starting to open market, and due to COVID, our trips to everywhere around the world are becoming a bit, or we are not really able to go, no? But now, with the COVID that is improving, we are starting to travel more. So maybe we'll soon go to Middle East. Then we're going to go to Italy. That's why I'm here, to Bulgaria, and that's little by little we're starting to travel, and yeah, to meet face to face to our partners. That it's been constantly meeting them between cameras. So finally, we're happy to be able to do that. So tell me more about your experience in Bulgaria. Do you like it here? Yeah, well, I've been 3 days and I had time to visit little things like the cathedral, Alexander Cathedral. I found it very nice. And the weather I expected is not going to be nice, but I'm really impressed because I had sunny. It was not really cold, so similar as Barcelona. So I'm happy, and it's a really nice city. So we're hoping our next meeting will be in Barcelona, maybe. Sure, whenever you want to come, you're more than welcome. Thank you very much, and thank you for the experience of Nitrobiste. Thank you to you for coming tonight. Thank you very much. Водещ на събитието по покана на Грети Гарсия тази вечер е Ники Кънчев. Здравейте! Освен водещ на събитието, знаем, че вашето познанство датира от доста дълго време. Ще ми разкажете ли за вашите общи проекти? Сега първо да поздравим Грети за тази прекрасна вечер. Докарва в България ексклюзивно след Нью-Йорк и Барселона. Това е третата страна, доколкото аз знам. Аз знам доста неща в света, в което този продукт идва, и българските жени заслужават да го имат, така както всеки българин заслужава да има съответните и в здравеопазването, и в технологиите. Всичко най-ново по света да идва и в България. Nitrobiste е така една от най-готините марки, високо поставена, но пък в България има жени, които разбират доста от външен вид и използват това нещо. Аз искам да ви обърна внимание на нещо друго, че бизнесът си е бизнес, Грети го работи много добре, защитава тази марка, и след малко вие ще видите госпожа Патриция Фисес, дъщерята на собственика, да говори за българската марка, за българската фирма, която представя. Искам да ви обърна внимание на факта, че от 2011 година до сега Грети и нейното сдружение Грети Гарсия помага на деца болни от диабет. Едно от дете болно от диабет е ужасна работа. Това са 10, 12, 13 годишни деца, които са пълни. Да, които се боцкат всеки ден. Вече има апаратчета, които им стоят тук и на училище. Никой не разбира, за да не им се подиграват. И така самите тези апаратчета. Колко такива апарата, Грети? Вече вижте, ти кажеш, 30 хиляди лева. Ние закупихме четири апарата, извинявам се, на стойност общо 30 хиляди лева, като участваха в разпределението и доцент Попова, и председателката на Съюза на майките. Т.е. ние не сме ги раздавали по желание, просто най-нуждаещи да са получили. Но това, което направихме, нали, мога ли да споделя сега, най-много беше, че с колегата на господин Кънчев, светла памет на господин Димитър Цонев, бях поканена в предаване и ние всъщност официализирахме. Натиснахте държавата. Да бъде поета, както навсякъде по света, тези помпички и консумативи да бъдат взети от здравната каса, а не от родителите. И от този момент всъщност заработи този закон, беше приет.
за което съм много доволна, нали съм благодарна на телевизията, на журналистите и така. И за това сега с господин Кънчев, който също е много обърнат към благородство и подпомагане на болни деца, ние сме направили един такъв сюрприз, който всъщност се зароди съвсем спонтанно, да подкрепим каузата. Надяваме се тази вечер ще направим една томбола в името на Стивън Бориславов, Стиви, едно младо момче от Перник, което му помага цяла България. Да видим как ще реагират нашите гости. Иначе, успех, Грети, с всичко, с което занимаваш. Благодаря. Адмирации наистина за тези благородни каузи, които подкрепяте. Радваме се, че от Code Fashion можем да популяризираме още веднъж вашите начинания и се надяваме да подпомогнете още много деца. И ние, добър час и на вас. До мен е адвокат Камелия Рускова и тази вечер ще си говорим за диамантения блясък на Natura Bisse. Здравейте, ще ми кажете ли какво мислите за продуктите на Natura Bisse? Продуктите на Natura Bisse са най-високо качество и най-високо ниво. Дори когато човек е пробвал някакви други известни марки, в момента в който започне да ползва Natura Bisse, общо взето се отказва от всичко друго. Наистина, много са приятни като текстура, много са приятни като аромат и действително действат на кожата. Много се радвам, че изкараха този серум. Аз предпочитам серумите пред кремовете. Някакси кремовете за мен са малко по-плътни, докато серумите са това, което на мен ми харесва. Имам чувството, че е магически. Това, което видях, наистина е впечатляващо. Поздравление за Natura Bisse! Благодаря. А ще ми кажете ли какви са вашите пожелания към самата Грети Гарсия, която тази вечер разкри и своята благотворителна кауза, която стои зад продуктите? Грети е една много елегантна и много финна жена, която на всичкото отгоре има ниво. Радвам се, тя е много сърдечен и много благороден човек. Това, че подкрепя тази благородна кауза, не е нещо така за пред хората. Тя вярва в тия неща и ги прави от сърце. Поздравления! До мен е Маги Дигова и с нетърпение искам да си поговоря с теб. Маги, здравей, че обикаляш по целия свят. Тази вечер тук ни събра темата за Испания и един испански продукт Natura Bisse. Ще ми кажеш ли какво мислиш за него и какви са твоите отзиви? Аз познавам марката Natura Bisse от много години, откакто познавам и Грети Гарсия. Няма да казвам колко, защото тя беше в детската градина, аз малко по-голяма. Но наистина на мен много ми харесва това, че са абсолютно натурални продуктите, че това е една семейна фирма, която продължава да бъде семейна и че това е фирма с кауза. Според мен страшно малко хора знаят, че известен процент от целия приход на Natura Bisse отива в Африка, където подпомага жени, които искат да развият собствения си бизнес. И всъщност тези диаманти, за които става дума в диамантите на Extreme Serum-а, те идват от Африка като подарък за добрите дела на Natura Bisse. А самата Грети пък също върши много добри дела. Така че, когато човек си купува качествена козметика, той всъщност помага не само на кожата си и на външния си вид, а помага и за една благотворителна кауза, както и тази вечер всъщност. Днес приветстваме наистина един нов продукт и така чухме колко много деца биват подпомогнати от каузата на Грети. Ще кажеш ли едно послание към нашите зрители за това как да поддържат себе си, кожата си, тъй като твоята наистина сияе? Ами аз, защото всъщност не ползвам чак толкова много качествена козметика или непрекъснато вися при някой разкрасител. Ами смятам, че сиянието идва отвътре. Когато си щастлив, когато в моя случай пътуваш, когато си доволен от живота, когато си усмихнат, всеки продукт, който ти помага да изглеждаш и външно така, освен вътрешно, е добре дошъл. Но иначе, наистина, красотата си идва отвътре. Обаче, ако смятате, че не е достатъчно, правете каквото ви душа иска, защото когато пък не сте доволни от външния си вид, то също се отразява на настроението.
Благодаря ти още веднъж за този разговор и ти пожелавам още много красиви дестинации, които така да те кара да сияеш. Дай Боже! Дай Боже! Елена Басарова, експерт по етикета. Здравейте! Тази вечер сме на събитие на Natura Bise и представяне на най-новият продукт. Ще ми кажете ли какво мислите за компанията Natura Bise и за продуктите им? Добър вечер! Хубав празник е да бъде представен продукт, който разкрасява дамите. Какво да мисля? Продукти, които са качествени, които са съобразени с природата, които са подходящи за жени от всякаква възраст, които предпочитат да не ползват игляните процедури, като мен. Самата вие как научихте за продуктите на Natura Bise? Аз съм чувала за тях доста отдавна, но ги ползвам благодарение на козметичния салон, който посещавам. И всъщност от козметика ми и масажиста ми, те работят с тези продукти и съм изключително доволна, когато правя терапия с тях. Ще ги препоръчате ли на нашите зрители? Категорично за това съм тук, защото съм доволна от тях и искам да науча още за новия продукт, който представя тази вечер. Не е реклама, наистина продуктите са добри. Има и прилични цени, има и неприлични цени, така че всеки може да си ги позволи, ако за една дама е важно да изглежда добре по възможно най-естествения начин, без по-дълбоки дръзки процедури, инвазивни за разкрасяване. А тази вечер добавяме и черешката на тортата диамантения блясък. Да, така е. Беше ми много интересно да гледам презентацията. Резултатите само за 28 дни върху жени от различни възрасти. Изкушавам се да разбера каква е цената, за да разбера да бих се подложила на този благоприятен ефект върху кожата си. Надявам се да се срещнем отново и да ни разкажете повече. Благодаря ви и ви пожелавам прекрасна вечер. Благодаря и на вас. Успех на продукта и на Natura Bise.